Здравейте и добре дошли в новото видео в моя канал, в което ще отваряме една поръчка от корейския сайт Stylevana, ако не се лъжа. Кашончето е съвсем обикновено. Поръчката я направих в началото на август, като гледах да си поръчам продукти, които се изпращат в рамките на 24 часа. Доста голямо намаление имаше, когато направих поръчката. На Жигот имаше маски по 39 цента, които бях си ги сложила в кошницата. Крем за лице от порядъка на 3-4 евро 50 мл. Бях сложила и него в кошницата, но те се изпращаха в рамките на 2 седмици или на месец. Реших да поръчам неща, които се изпращат в рамките на 24 часа. Но аз пак изчаках един месец, докато ми изпратят поръчката. Така че вече седи вкъщи втора седмица, един месец чаках да ми я изпратят и съм забравила какво съм си поръчала. Когато пратката дойде, само я отворих да видя дали всичко е наред, като сравних с сайта. Та сега ще ви покажа какво съм си поръчала. Нещата са супер ефтини. Аз ще изписвам цени някъде до мен на всяко едно нещо. В описанието ще ви оставам линк към сайта. Не знам дали може да се поръчва от България, но може пък да разгледате продуктите. Доста оферти има в момента. Даже и в момента върват тези оферти, на които аз съм купила продуктите. Така че да започваме с разглеждането на продуктите, като тук до мен съм си записала някои бележки за продуктите, защото са адски много и не ги помня. Пък нямам откъде да гледам и да ви давам по-конкретна информация. Всичко идва, целият пакет, цялата кутия е опакована в тези бъбали. Започваме с продуктите, които са най-отгоре. Така, само да погледна. Това са на тази марка Pretty Skin. Не знам, ето така е марката. Имаме маски за лице, които са 5 на брой в сета. Мисля, че те бяха около 2 евро. Не знам. Значи цени няма да ви казвам сега. Просто ще ги изписвам някъде до мен и се извинявам за потресаващия вид на косата ми, обаче като хода вързана, тя е за миене, като хода вързана на работа и това е положението на следващия ден. Имаме една маска с алоe вера, една с нар, една с роза, с аква, вода, и с краставичка. Между другото се надявам светлината да е добре. Ринг лампата свети тук срещу мен, другите лампи светят, така. Имаме още много маски. Аз гледах да се запаса с маски. Вижте колко много съм си поръчала, като пак казвам, ще изписвам цените, но тези са от порядъка на 39 цента, 50 цента, толкова. Имаме с зелен чай. Знаете, че аз никога не оставам без такива маски. Марки няма да ви казвам, защото те са най-разнообразни. Още една с зелен чай. Даже тук пише и на корейски, така че няма как да прочета всички марки. Имаме една с колаген. С някакви цветя. Ето, те са тази. Може да ще ви ги изпиша точно за какво са тези. Имаме с лимон изсветляваща. Още една с зелен чай и краставичка. Даже съм забравила за тази. Мисля, че е с крънка от лястовиче гнездо и с женшен. Тази с женшен. Това са всичките шейп маски. Тук имаме тонер патове, които са 35 на брой. Те са с зелен чай. По принцип продуктите с зелен чай и чайно дърво са за
минимизиране на порите, поне така се водят. Та си взех и едни такива. Откъде да започна? Започвам от някъде. Значи тук на Елисаветка, мисля, че беше. Ако не се лъжа, тази марка с прасенцето. Не ги изговарям правилно, затова се извинявам. Това са такива пачове за пъпки. 44 бройки са. Не знам, аз използвам едни на порито. Много хора са доволни от тях, ама аз ще ги коментирам по-нататък. Имаме едно малко кремче, мисля, че беше 10 грама на Фрудия с зелено грозде. Аз съм използвала този крем. Той е за мазна кожа и матира лицето. Хубав е крема, хубав е, харесва ми и реших да го вземам пак. Пак отивам напред към камерата. Извинявам се, обаче отдавна не съм снимала статични видеа и просто съм забравила. Имаме тоник на Petty Skin. Ето това е марката. Тоник за лице, който е с зелени домати, АХ, БХ и ПХ киселини. Доста интересен продукт. Като казвам пак, цените са супер ефтини. Всичко беше супер ефтино. Ето така изглежда. Той е прозрачен. Общо взето съм се запасила с неща, от които имам нужда. Си направих един адвент календар. Между другото, да спомена тази година, не знам дали ще има календари в канала ми, обаче това ще го споделя във влог. Една измивна пяна за лице имаме от 40 мл, мъничка. На Ладор имаме един шампуан за възстановяване на корените, мъничък, да го пробвам. Знаете, че съм пробвала ампулите с кръбелищите на Ладор и много ми харесаха. Следващия... Защо ли ми се затъмнява картината пак? Защо? Точно така. Следващия продукт, това е един крем с зелен чай и с колаген. Ето така изглежда опаковката му. Един сет на порито имаме. Като тук мисля, че бяха няколко неща. 5-6, не знам, ако не се лъжа. Само да го отворя. Всичко тук е в travel size. Да, 2, 4, 5 неща имаме в него. Ето това са всичките продукти от сетчето. Като тук ще сложа очилата, защото няма да мога да изчета, пък не помня. Това е тоник от 30 мл. Имаме бамбуков крем с пантенол. И пише дневен или нощен, 15 мл. Следващото е почистващ балсам, пак с... между другото всичко е с бамбук и пантенол, почистващ клензър, почистващ гел, 30 мл. Скин лосьон, значи някакъв лосьон за лице има тук. И последното, което имаме е серум. Серум е 15 мл. Окей. Един крем на Skin 1004. Успокояващ крем с мадагаскарска центела. Ако не се лъжа, че така се произнася. Той е мъничък от... че беше 30 мл, ако не се лъжа. Ето така изглежда и той. Нещо мое любимо, което отдавна не съм си купувала. Те го водят нов продукт, може би е с подобрена формула, не знам.
Това е шампуана за косопад с кралска камелия на Дори или Диан де Миро, както го пишат. Аз съм го ползвала, много ми харесва и просто, знаете, че имам проблеми с косопада, реших да си го взема пак, но в повечето сайтове го водят нов продукт. Не знам защо го водят нов продукт, като това си е с кралската камелия. Може да има подобрена формула. Не знам. Един тонер. Ето така. Маничък. Аз съм забравила наистина какво съм поръчала. Толкова много време е минало. Ето го така. Успокояващ и хидратиращ тоник. Продължаваме нататък, защото има още доста неща. Една хиалуронова ампулка имаме тук. Някои неща ги помня, но не всичко. Вижте колко сладко синьо изглежда. Ай, ще я обърна. Ето я така. Другото, което имаме е околочен крем с прополис. Вижте колко голяма разфасовка е. Един крем за крака с лимон. Него си го спомня като цена, мисля, че беше около 1 евро. Супер смешно. Пък е доста голямо. Може да видите. Един мек шампуан на Шисейдо. Не знам. Ето го, той е пълноразмерен, 200 или 250 мл беше. Не знам кой ще го ползва, аз или Майкъл. Тук какво имаме? Околоочен серум. Ето го така. Те кутийките са доста изчистени. Ето така изглежда. Два крема за ръце, които вървяха просто заедно в сет, като единият е с Невен, другия мисля, че беше с хиалуронова киселина, ако не се лъжа. Да. По 100 мл. Ще отворим единия да го погледнем само. Доста големи кремове. Пак цената им беше много ефтина. Двете са... Само че са в различни цветове. И ето тук имаме много дреболи, които също ще разгледаме сега. Другото, заради което аз направих най-вече тази поръчка, е този серум на ето тази марка. Знаете, че това е черен серум оцветяващ, който аз го използвам всеки ден като спирала. Хода с него на работа, не се рони, не ми люти на очите, не ми залепват миглите, така че този серум ви го препоръчвам с две ръце и е доста икономичен, като цената му мисля, че беше около 16 евро, но както казах, ще ви ги изписвам някъде до мен. Та е нещо, което открих от календар и е нещо, което със сигурност ще купувам във времето, защото наистина седи много естествено, позволява да се наслои като спиралка и просто отваря очите. Пък с моята работа как се пота не съм за спирала, а това нещо е просто уникално. 3 хидратиращи маски на Laneige, мисля, че бяха. Ето така, те са минита. Общо са 15 мл, ако не се лъжа, не знам. Между другото, тези маски са 1:1 по описание с тази на Lumen, хидратиращата нощната, която аз си купувам. Та реших да дам шанси на тези да ги пробвам, защото са ми доста интересни и са малко по-бюджетни като вариант от маската на Lumen, хидратиращата, без която аз не оставам. Две нюнюта на Vanilla Co, почистващия балсам. Аз не, че нямам почистващ балсам, обаче са много сладки, много ефтини бяха, много ми харесаха. Между другото, този балсам не съм пробвала другите на Vanilla Co,
но този ми е любимият. Имаме един серум за мигли. Ето го така, доста добре изглежда, ще го видим. Тук вече се обърквам кое какво е. Секунда да сложа очилата да видя, защото са много малки тубички. Окей. На Мери и Май имаме два крема за очи, които просто си вървяха така в комплект двата. А на Ланеж имаме хидратиращ серум, мисля, че беше син. Ето така и те си вървяха двете опаковки заедно. Две олия за устни, които са с мед и мляко. Те вървяха пак двете заедно в комплект. Такива бяха офертите с два продукта. Една нощна маска за устни на Ланеж. Тя е съвсем мини, мисля, че около 5 мл. И една нощна маска за лице. Пак е много мъничка. И подарък на цялото това нещо, което съм поръчала, са ми дали само една мостричка на серум на Purito. Ето това ми е подаръка. По принцип този сайт не дава много подаръци. Аз съм поръчала и календари, оттам и с календарите нищо не са ми изпращали. Това беше поръчката ми от корейския сайт Stylevana. Ще го изпиша някъде под мен, да не ми се смеете. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било полезно, да сте научили за нови продукти от мен и да сте решили да си поръчате и вие нещо от тези продукти. Благодаря ви, че и този път останахте с мен. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да напишете коментар. Чао до следващото видео!